Аз видях такива хора тук в морската градина лятото. Едно детенце караше брум-брум във водата, има езерце, нали, детския кът. И караше някаква лодчица с моторче и си беше пресрочило времето, в което трябва да кара, може би тройно вече, не знам. И един чичко от тези, които късат билетите, от обслужващия персонал на тези лодки, дойде, застана на парапетчето отстрани до езерото и изрева, изригна грозен вулкан от псовни от устата му да каже на детенцето, толкова голямо детенце, да излезе от водата, защото е пресрочило няколко пъти времето, за което си е платил. Детенцето не разбра какво му каза този чичко, защото той говореше на български, но баща му разбра, явно баща му чуваше езика и каза: какъв е проблема? Защо трябва да се дерете така грозно? Ако ще да го пресрочи 12 пъти, ще дойде и ще ни платя. Не викайте така на детето, това не е възпитано. Мен хвана срам. Това са чужденци, които биват обругани от българи. Не бива така, това не е хубаво. Гадно е. Той ревеше тъй, както може да реве на мен, че съм облъснал колата, примерно, че съм отчупил стопа, разбираш ли? Той се държеше ужасно зле с дете, което не е българче. Беше такова детенце, беше арабче. И затова не си го запомних. Видях това абсолютно спокойствие и той каза: защо викаш? Кому е нужно да дигаш целият този шум? Срещу какво викаш? Седейки из пясъка съм си мислил много за тия неща. Пясъка настройва много философски, честно. От само себе си. Седиш и виждаш, че за първи път през живота ми се случи да седя и да не чувам никакъв звук от нищо. Няма птички, няма вятър, нищо няма. Мълчиш и не чуваш нищо. И не ти бучат ушите. Просто тишина абсолютно. Ако си затвориш очите, не знаеш къде си. Ако е нощем, още по-зле. Нищо бе, абсолютно нищо. Това е невероятно усещане. Въобще усещаш живота в чистия му вид. Виждаш един пясък, който искаш да си го сложиш в устата, толкова е чист. Дъжд не е падал никога. Хора не са минавали, животни няма. Виждаш само формите на земята и небето. И тишина. Много е хубаво. Така невероятна геометрия има, стряскаща геометрия в пясъка. В отделните бръздички под дюните, колко са симетрично еднакви, изваяни. Ужасно философските настроя от това нещо. Разбираш ли, не може да духне вятър и ти да не виждаш къде е хоризонта, небето да е с цвета на земята и да ти се вие свят, мислейки, че ти стоиш и така наклонен, че не си стъпал здраво на крака. Ти не знаеш къде си стъпал, не знаеш къде е горе и долу. Това е извън всички стандарти на съществуване и усещане на света наоколо. Това се случва в Сахара. Уникално е. Не може човек не мога да го разкажа в думи какво е. Уникално е това. Това депресира, ме депресираше невероятно много отначало. После ми почна да ми става приятно, че го изживявам, че го усещам. Почнах да харесвам кафяво небе. Никой не съм виждал кафяво небе през живота си. Не е огнено-червено при зале слънце. Просто кафяво. От всякъде кафяво. Хоризонт няма. Няма бе, гледаш напред и нищо не виждаш. Все едно някой боядисал хоризонта, боядисал е там нещото пред тебе и ти не знаеш какво гледаш. Това ти кара да се замислиш за много неща. Чувстваш сетивата ти как не ти вършат работа. Слухът ти не чува нищо, очите ти не виждат това, което ти очакваш да видиш и ти не знаеш как да го възприемеш. Нямаш подготвена реакция за това. Нямаш нищо в там колекцийката от реакции човешки, което да употребиш. Срещате един човек, с който не можеш да говориш на никакъв език. Английски пробваш, не става. Зная 5 думи, 10-12 арабски, не става. Десетопръстната система върши работа до някъде. Ужасно е, в смисъл ужасно интересно е това. Много хубаво. Ужасно истинско всичко. Не мога да направя паралел между това там и това тук.
Не мога да направя паралел какво би станало, ако нея хора се преместят тук или тукашните хора отидат там. Тия хора нямат нищо общо. Тия две среди са абсолютно отдалечени една от друга, диаметрално противоположни като настроение, поглед върху живота, като скорост на живота, като спокойствие, като отношение към като любов към ближния, отношението към човека. Нищо, просто то не може да бъде сравнено. Двете философии на съществуване на тия два свята са коренно различни. Арабите си имат куп недостатъци, за които изобщо не говорих сега в момента. Не искам да говоря за техните недостатъци. Аз не съм ги гледал, не съм се дразнал от тях. Напротив, аз исках да видя хубавите им страни. Наблягах на тях. Това ме интересуваше. Не е възможно да се прави сравнение. Какво пренесох със себе си? Като равносметка си, виж, казах си, че съм бързал страшно много. И в това бързане съм изтървал много неща. Сега се стремя да не бързам толкова. И да мисля малко повече. Да се промени. Мисля, че е към добро. Промени се много. Аз се промених. Аз се успокоих. Мирясах. Става ми приятно да срещам хората, да говоря. Не знам. Изпълних се с нещо положително, което не мога да го нарека точно какво. Нещо в мен се промени. Аз бях много нервен, забързан, задъхан, без да знам изобщо за къде съм тръгнал. А сега не съм такъв. Сега обръщам внимание на много повече детайли, изслушвам много повече хората. Мисля, че съм станал просто по-добър, някакси. Дано това да продължи дълго и дано да си остане така. Защото живота в тази държава е способен да те изкара извън нерви много бързо и въобще да забравиш откъде си родом, за какво се бориш и за къде си тръгвал. Тук условията са ужасно така подходящи за бързо излизане от нерви.